собствени оръжия, имат... Видях как са напред. Аз се стрелям. Да. Колко патрона сме изстреляли? Ще станат 150 стаи. Не. Смисъл всеки май. Аз още 5 ли имам или 10? Има тук и тези редички трябва да свърши. Мисля да... Още ли се стреля? Не, толкова за днеска смисъл, че последните 10 направо наведнъж ще ги издаря. Ще дълго машината така. Супер, да. Е така като приключваме. При него нещата са трябва да има изпит. Всичко е... Ами да ми ще не по-наблизо. Така, спомняте, аз да взема хората да ги напиша. Добре. Кое? Да помниме. Добре. Тая остави първо. Тая остави, аз си стрелям там надалече. Така сега ще вътак да ще напиша Матьори. Ще трябва да наваксаме, Иване. Ти, Мане, колко е курса за оръжие? 175 ли? Да. Аз... Да, дърпай. Още му приближи. Не, толкова е добре. Стига. Ти пък, добре, ай. Така му е идеално. Дай му РПГ-то. И так. Чакай, сега да направя на снимка да ви базикам къде стрелите. И так, можеш ли така, виж, аз както съм тука, така да ме снимаш, тук малко отзаде. Аз можех да взема и селфи стика това в колата. И така направо тук мога да ти... Добре, ела назад сега. Чакай само. Тук филм ли снимате? Страшна работа. Чакай. Добре, чакай. Дай. Яко. Просто ще се тагнеш сега, че путката се повърне. Те не останаха пари, бе.
Ти обаче добре си поразил. Бялото кръгче. Ти виж много добре. Добре, аз ме боли ръката и ми бие малко хляб. Кой е сега? Аз не съм. Той е Иван, и ти си. Аз бях последен, да. Иван е, Иван е. Я, дай да му направя едно клипче на Иван. Само кажи кога го пусна. Да, ще ти кажа. Ела зад мен. Айде операторите се изтеглят малко назад. Да, Сложи ли си? да. Изправи коленете. А, така. Не ги свие тия колене. Ще си под напрежение. Хайде ви. Пусна. Дай ми телефон. Ти ще мога да го гледаш направо. Така е какво. Близичко ли се? Айде да видим по-близко.